Наред с всички опасности във виртуалното пространство, игри като SingKit действат най-силно на деца, живещи в по-малки градове с по-малко контакти. Допълнително въздействие оказва и фактът, че често родителите подценяват опасностите, давайки на малките деца лаптопи, таблети и смартфони на ранна възраст. Едно кликване на копчето и ти изпадаш в един мечтан, безкраен свят, но не си давам сметка, че да влезеш в интернет за секунда, това е все едно да пуснеш детето си в 2-3 през нощта в крайен квартал по тъмните улици, защото интернет пространството е глобално, тъмно, неясно, от всякъде дебне, заплаха, манипулация. Агресията на децата се засилва и от външни фактори на средата, в която живеят. Често в училището няма споделена отговорност при възпитанието и израстването на децата. Богослав Тервел е ученик в 10-ти клас, ставал жертва на агресията многократно. Да кажем, най-скорошния едно дете, аз съм в туалетната и то оставени са гребла и лопати там отпред, пред вратата. Взе едно гребло и почна да отгоре през дупката на туалетната, през разстоянието до тавана, да почва да ме... Да се опита да ме докосне и да ме ръга. И когато аз, нали, бия звънеца, излизам, отивам към часа и то ме е причакало и събори ме на едно диванче, фана ме за гушата и стабилно си ме наби. Според психолозите все по-труден става контролът на детската агресия в училище, а един от начините е самият подбор на децата в един клас. Ти ако не направиш добра психологически подбор на бъдещия клас на паралелката, няма защо да се учудваме защо тия деца напускат и как иначе добре подготвените специалисти не могат да възстановят хармония. Експертите отчитат, че често потенциални жертви стават възпитаните деца, които са по-тихи и затворени. Креативните деца са критичните деца, които от друга страна са неудобни в училище, защото имат умението да се самоизразяват, посочват още специалистите.